Добър вечер, уважаеми зрители! Отраженията от коронавируса върху икономиката стават все по-осезаеми. Затварят се производства, отменят се изложения, анулират се полети, а от това, че милиони хора са поставени под карантина, световната икономика понася сериозни загуби. Италия буквално вече е блокирана от новия COVID-19, а въпросите можем ли да издържим на тези темпове на разпространение на заразата водят дневния ни ред. Българският премиер Бойко Борисов каза, че родната икономика всеки ден губи десетки милиони. В същото време хора пазаруват в магазините пакетирани храни като за последно. От Министерството на икономиката призоваха да не се презапасяваме с продукти. Вместо това ще има проверки срещу спекулиране с цени. Как изглеждат цифрите сега и в бъдеще, предстои да разберем. Това е предаването Гледна точка. В студиото е председателката на Съюза на икономистите в България, професор Татяна Хубенова-Делисивкова. Здравейте! Добър ден! Да започнем така, професор Хубенова. Какво сочат последните данни за българската икономика и трябва ли да ни притесняват те? Бих казала, че не трябва да ни притеснява. Началото на годината е нестандартно, но резултатите от миналата година са добра предпоставка за това, което България в рамките на Европейския съюз в последните години и последното десетилетие продължи устойчиво тенденцията на поддържане на по-висок темп на стопански растеж в сравнение с страните от еврозоната, много по-ниско равнище на безработица. Така че това даде основание за по-оптимистични прогнози, както за България, така и за страните от Централна и Източна Европа, членки на Европейския съюз, за по-висок средногодишен темп на стопански растеж за 2020 в сравнение с страните от еврозоната, но естествено, и в официалните прогнози, както на Европейския съюз, така на международните организации, стои прогнозата за известно забавене на темповете на стопанския растеж. Това забавене за 2020 година е малко, пак е около 3% средногодишно за България, малко по прогнозата. По-чувствително за 2021 година забавене се очаква за целия регион на Централна и Източна Европа, както и за еврозоната. Това сега забавене дали е обусловено от коронавируса, който в момента въздейства върху икономиките? Забавенето се свързва с два основни фактора. Първият фактор, специално за Европейския съюз, е вече настъпилото или това, което има да бъде последица от излизането на Великобритания от Европейския съюз. Тоест Брекзит и напускането на най-голямата страна, която от големите страни членки досега е била нетен вносител в бюджета на Европейския съюз. Тоест, бюджета на Европейския съюз се намалява и тъй като нетни ползватели на средства от бюджета на Европейския съюз до сега най-големи нетни ползватели са страните от Централна и Източна Европа, естествено, че те най-силно ще почувстват и са засегнати и ще бъдат засегнати от този факт. Не може категорично да се каже, продължава диалога за многогодишната финансова рамка до 2017 година, която Европейския парламент дискутира в момента. Всички европейски институции, Европейския съвет предстои да бъде взета в решението за това полугодие. Но това е един от факторите, който обуслови занижаване на прогнозите за растежа, тъй като един вид ресурса, с който икономиките разполагат, ще бъде по-ограничен по линия на усвояване на европейски средства. Другия фактор, това е преструктурирането на реалните икономики,
което паралелно в, както на равнище на Европейския съюз, с идеята за зеления пакт, с понасенето цената на прехода към зелена икономика, към намаляване на преструктуриране на енергопотреблението, на енергоресурсите, на всичко, което е една по-сложна структурна промяна в реалната икономика, която е съществен фактор за цялото десетилетие, обуслабяш трудности пред едни по-високи темпове на стопански растеж. Коронавируса добавя две неща. От една страна, това е натиск върху публичните системи, които ще се нуждаят от по-големи бюджетни разходи. Ние очакваме най-голямата Съединените американски щати ще дадат примера, очакваме от вчера се очакваше да има решение за този пакет от мерки на федерално равнище, които ще създадат облекчения и подкрепа, икономическа подкрепа за индустриите най-силно засегнати от коронавирус. Президентът Тръмп обяви това. Мисля, че конкретиката тепърва ще бъде изяснена, тя ще бъде свързана както с данъчни облекчения, така и с други мерки на държавна подкрепа, които Съединените американски щати имат и дават примера, имат свободата да проведат като правителство, което федералното правителство може да направи чрез федералния бюджет. По отношение на Европейския съюз, това е вече заявената подкрепа с 25 милиарда за да се подкрепят публичните системи на страните членки в борбата в тази епидемиологична обстановка. Но според мен предстоят да се вземат други съществени мерки в подкрепа на реалната икономика. Това предстои като диалог, както на равнище на европейските страни, така и във всяка конкретна страна. Интересно е, че анализаторите дават, анализирайки ситуацията в момента, се изтъкват две предимства на ситуацията в Съединените американски щати. Доналд Тръмп даде съществен акцент, превес на мерките, които стимулират реалната икономика. Всъщност, глобалната икономика в момента, ако забавя развитието си, то е поради това, че глобализацията трябва да влезе в карантина. Дори се появи термина бавнизация, slow balization. Защо? Защото се прекъсват доставките от Китай, като най-голямата работилница на света. В глобалните стойностни вериги са включени и други азиатски страни. Коронавируса засегна силно Южна Корея. Япония е немалко засегната. Рисковете, които се пренесоха в Европа, например на Италия, това също нарушава нормалния търговските доставки. Тази нова нормалност обаче, която възниква, означава съществено внимание към реалния сектор във всяка страна. Светът остава взаимосвързан. Това е достигнато равнище, без което ние не бихме могли да продължим напред. Но промените в тази взаимосвързаност чрез търговски потоци, чрез потоците на труд и капитал, мобилността на хората, мобилността на капитала, неизменно ще претърпат промени. Това ще бъде новата нормалност. Някои страни имат по-голяма свобода да действат. Европейските страни, включително в еврозоната, тъй като те по линия на общата парична политика и вече отрицателните лихвени проценти, тяхната реактивност чрез парични инструмент лихвени проценти е намалена, но за това пък вече се предприемат други мерки, преки мерки,
които непременно чрез финансови интервенции, чрез облекчения, кредитни облекчения, трябва и ще бъдат наложени, ако устойчиво заразата продължи да тревожи повече страни, или профилактично страните трябва да бъдат подготвени, за да запазят своето самостойно икономическо поведение и независимост по линия на реалната икономика. Това, което казвате, затварянето на производство в Китай и в други ключови държави, производители, би ли могло да бъде възможност за подем на икономики на други държави, които до сега не са били кой знае какъв фактор в международно отношение? За Китай поначало прогнозите предвиждаха забавене на икономическия растеж поради редица фактори. Структурни фактори в самия Китай, обърнати към стимулиране на вътрешното съвокупно потребление, и от друга страна, поради преструктуриране на международния търговски ред, преговорите на Китай с САЩ, в които има стремежа и в двете страни при новите условия да се ребалансират интересите, така че да има преосмисляне на именно тази взаимосвързаност на икономиките, намаляване на тези зависимости. Любопитно е, че още преди идването на Доналд Тръмп, преди той да е спечелил президентските избори, аргументирано официални американски изследвания доказаха, че е рисково за американската индустрия и за американската икономика, рисково от аргумента национална сигурност, да бъде повече от 25% от националната индустрия да бъде зависима от внос, да бъде импорто зависима, внос от части, детайли. Това е много важен акцент, в който ние сме свидетели, че вече повече от 3 години Доналд Тръмп проведе една последователна политика на засилване на вътрешната икономика. И ако трябва в тази извънредна ситуация в момента, никоя страна няма да бъде ощетена, ако със собствени сили обърне внимание към собствените си вътрешни ресурси, организацията на реалното производство, запазването на човешкия фактор. Забележете колко строго става законодателството по отношение на това, наказателните действия спрямо хора, които са причинители на заразата, които не спазват алгоритмите за действие за предпазване и профилактика срещу разпространение на коронавируса. Това много страни го проведох. Ние вече имаме ход от страна на държавата при нас. Премиерът Борисов подпомага български производители за производството на медицински изделия. Доколко обаче такъв ход е полезен и как той ще рефлектира върху нас, като данъкоплатци? Този ход е много полезен. Може би той трябваше да бъде предприет по-рано. Мисля, че една мобилизация на собствените сили са изключително важни в момента и бизнесът реагира адекватно. Смятам, че в това отношение, при тази нова нормалност, всеки трябва да поеме своята отговорност на своето място. Доколко може да се повтори ситуацията от 2008 година и световната финансова криза тогава? Не може да става за повторение на това, което беше глобалната финансова криза с епицентър Съединените американски щати тогава и заразата, финансовата зараза, която дойде чрез огромната задлъжнялост, чрез дълговите зависимости, с които финансовия сектор в целия свят беше обвързан. Ситуацията в момента е различна. Тя, ако има причини за спад в глобалната икономика, те са в реалната икономика. Те засегнат всички фактори на производството, и труда, и капитала. Капитала ще трябва да се примири с по-малка
възвръщаемост, по-малка доходност. Не случайно това, което се случи само преди няколко дни, най-силното понижаване на борсите, на основните индекси се отбелязва едва ли не да представлява епизод, който е свързан и с пазарите на суровини, на енергоресурси и води до това капиталите да търсят убежище в по-сигурни и по-доходоносни ресурси и активи. Но в момента основните фактори за забавяне на световната икономика са свързани с производство, прекъсване на търговски потоци, уязвени са глобалните стойностни вериги. В този смисъл тази криза няма да прилича на кризата от 2008, глобалната криза от 2008. Сега към една друга тема. За 16-ти пореден път стартира конкурсът Млад икономист тази година 2020. Няколко думи за това събитие, което е доста важно за вашите среди на икономистите. Аз се радвам, че ми давате тази възможност да споделим тази новина. Ние за 16-ти път Съюза на икономистите обявява в конкурса Гласът на младите за силна икономика, тема по която се състезават както ученици, така също студенти, докторанти и работеща младеж. Темата е моята идея за дигитализация в образованието и бизнеса. Струва ми се, че за да изберем тази тема, като икономисти ни мотивираха много от проблемите, които възникнаха, икономически проблеми и за отделния потребител, а и за бизнеса, срива на търговския регистър или това, което пробивите в базите данни на НАП. Замисъла, който за бъдеще предстои да преосмисли програми, да преосмисли и вниманието към икономическото образование, което, за съжаление, напоследък започва да съкращават, не му дават този приоритет. Според мен и мои колеги, нещата трябва да се преобразуват в посока дигитализацията на икономиката, защото без дигиталния икономист ние не можем да видим бъдещето. Ще това е във всяка една сфера. Да видим какво мислят младите хора по тази тема. До кога продължава конкурса? Конкурса очакваме да... Ние го обявихме в началото на февруари. На 12 юни връчваме наградите. Срока за предаване на разработки е 17 май 2020 година. Обявили сме на нашия сайт на Съюза на икономистите всички изисквания, всичко, което са идеите, които искаме да бъдат дискутирани и обсъдени. И искам да подчертая две събития, които са изключително важни. Това, че тази година Университета за национално и световно стопанство отбелязва 100 годишнина от своето основаване. Едновременно с това 100 годишнина отбелязва Икономическия университет във Варна. Но ние тази година посвещаваме и наш съорганизатор е УНСС. И аз смятам, очаквам да бъдат по-активни студентите с участията си в този конкурс. Идеята, тези очаквания са се сбъдвали и до сега, разбира се, защото колективни членове на Съюза на икономистите са 12 държавни университета. Кандидатства сега наскоро проявиха интерес от департамент, икономическия департамент на Нов български университет, също Варненски свободен университет. Тези наши колективни членове очаквам да бъдат активни съорганизатори в това да събудим още повече, че при новата нормалност, дългите ваканции имаме и студенти, и ученици имат повече време за самостоятелна работа, за размисъл
и за тази полезност, която обществото много ще се нуждае и в която бъдещата икономика, не само в България, но в световен мащаб, трябва да разчита. Повече за обществото. Икономиките да работят за обществото и за човек. Благодаря ви за този разговор. Уважаеми зрители, следват кратките новини, а веднага след това Гледна точка продължава. Ще видите разговор с доктор Теодор Василев за нуждите от Национална детска болница. Останете с нас.